Доранче. Да, ама кажи, това ще ми е най-хубавата снимка с Дадо. Доранче. Нарисувана играчка. Не омръзна и ще имам мяла. Много голяма, не мога да лапна, кажи. Ето виж как съм застанала за Не снимка. гледа старата ти, как пуснахте гледа снимка? Аз съм взимах DVD-то. Тя с целия... Ама той имало екипаж. и видео, ама трябва да има. Ама само една папка ми излезна. Само снимките. То по принцип ми излизат, когато има видео, две папки. В едната часа видео, в едната диск. Ама само 62 снимки. Я. Така се разваха. Остави. Аз им плик. Тя ще ти иска да Специален го кабел, лапне. друг кабел, защото не знам на кой телевизор какво има. Дистанционни. Без цяло пълно оборудване. Да, аз всички деца имат така пред на телевизора. Те са жълта си, те си Бяло, червена и черна. Ми само с тях коксиалния кабел въобще не ми върши работа. Примерно делвеца. Нямаше на телевизора. Да, бе, на деда имаше 4, само 4 отзадници. Да, пусках. И там стана, мисля, че там няма стане, защото няма така 3 едно до друга. Ми бяха 4 общо на целия Вкусно ли е? Мале колко е вкусно. Мале колко е вкусно. Много ли е сладко? А? Сладко ли? Много е вкусно. Сладко ли? Ради, бе. Да не съм също нея. Няма погледаване. Леле ли е това? Бао. Бао. Какво ги въртиш ти очи, Шарен, я? Какво ги въртиш ти очи, Шарен? Няма да плачеш. Няма да плачкаш. Бато, знаеш как ти преличиш? Що да ми прилича? Ами. Нали си Тя е вече си нашо? ги взема кава в тебе на работа, ще ги натова ръка и там на работа ще личат завода, то е заградено, няма къде да избегат и ще ги натовара вечер в колата, така и ще ги докара. Ради. Така и ти ще ги сложиш да закараш работниците, после ще ги гледаш. Няма, Додай се защо? смей с един път ред. Нали си при деди? Виж, до така. Нали си при деди? Става кисел. То си Аз по-не Не можеш ли да лапнеш да? А? Какво? Иди, бе. Гладничко. Поне още 15 минути. Гладничко ли си? сигурно тя е... Душително. През колко време е? Гледай, час? гледай 2 как часа е. и половина, 3. Ние сме центъра на внимание. Празно коленчето сега е. А така, какво стана с дрънка? Пуснахме си играчка. О, тя се пъсега пасонара да взе. Ето е. Добре, че изрязахме ногтите вчера. Що? Защото драскам. Ай, като дръс. Сега се грижа. Ой, как стиска. Стиска и дело здраво. Много сме гладни. Знаеш, с кракарите ме да. Тъй хопа. Кари. Гладничка. Ами, кажи, аз съм си. Не дават ли да ядеш? По час. Гладно го Тя държим. сега като ядеше спи. Си Па дойдеш знам, при нас и то няма всеки да има ден е такова. различно от нас. Какво ни е остава? Бао. Мале пък хубава играчка. Баба ти Светлана, като те види, като те държи, ще се насере от трев. Тя стана настрава вече. Тя цял ден верам, че е плътна, горна и крива. Това беше най-големия куриоз. Какво направихме с теб? Ама сега вече няма в устата. Не, Или ти вече. ги измен. И сега ще плаче. Няма, кажи. Ще си намерим друго. Той сме го... Дай ли лопатката? Или... Ти бузи прави, Тя ще го като налага тебе. това с космат. Този кости. Да знаете, че женичат зъби. Щом завира, Си го бишни.
Чакай, аз пречи си. Пъте ли е това? Да ти ми е фанал патица. Пак. На лов е бил и фанал патица. Пак. Що е минало? Виж как ли не си това? Ще какъв е то плъхта. Знаеш ли ги залиги? Тия за сладки. Квак. Бузата обича. Съвет така надолу. Така скари се. Гледай. Тя направи чувство, че ще тръгва с краката. Ще тръгваме. Така шантори сте. Но ти да не тръгнеш на 6 месеца проч. Не, баба, не. Мащам го това, мащам го. То го мащам. Ето, вземи баба ти малко и да си ходи. Айде при баба, айде. Опа, не да плачкаш, папа. Нема бе. Ти за това пачкаш, а? Чакай да свърши толкова. Нема, баба. Нема, бабче, да пачкаш, нема. Ради ми ти, това вино го остави отвън. Нема, баба, нема. Тук Нема. Тук е топло. е няма И се защо? Ще развалим. Горещо ще отиеш. Сега мама ще направим да пакаш. Направим лице. Я виж. Мама, какво прави ради? Нема, бабо, нема, че. Ма кой си? Викаме пак. Сме вече. Пак. Сипа виното ли? Защо, мама? Нема, бабо, не. Защо плачеш, мама? Я виж, мама, нема вече, нема да те снимат вече. Чай, стига ти я снимат. Нема, бабо, да те снимат.